И така, сега чакаме големия шаран. След малко ще се хване. Как? Ай, чакай да се види, че е друга. След малко шаран. Да се беше мъничка и я пуснах тази втора. Сега червеноперка и я пускаме обратно. Готова ли? Чао! И сега слагаме за шаран. Нарочно ли го правиш? Айде шарана! Направо сега ще му извадим окото. И ще чакаме. Е, там скочи, сега ще дойде тук и ще го хвани. Ето, чака. Име. Ракуда. Еми, каракутка сега, какво да правим?